Здравейте, приятели на Биорезонанса! Добре дошли отново на моя YouTube канал. Днес продължавам серията от видеа за LifeWater. Тук ще направя малко прекъсване на основната линия, защото имаме нов фърмуер на устройството. И аз нямам търпение да го преинсталирам, да сложа новата версия, всичко, което е актуално, за да продължа работата напред с LifeWater. Така че да започваме. Споделям своя екран и влизам в системата на Web Wellness. За целта какво трябва да направя? Първо трябва да свържа LifeWater. За момент ще се върна, за да покажа тук на голям екран. Взимаме си LifeWater. Има малко водичка в него, но това няма значение. И с оригиналния кабел го включвам ето тук, в горната част. Чухте звука и сега отивам в системата на Web Wellness. Отивам най-отдолу в персонализиране. Не показвам по-ранни стъпки, как се влиза, как се търси, защото вече има много видеа, които съм публикувал на тая тема и вече трябва да ги знаете добре. Ако имате въпроси, може да ги пишете в коментар, разбира се. Избирам firmware и си намирам уреда LifeWater. Тук има инструкции. Прочетете ги внимателно. В момента най-важното е, ето тук виждате, нуждае се от актуализация. Статуса, серийния номер, какъв е капацитета, типа устройство и така нататък. И четете внимателно инструкциите. Сега ще ги чета аз и изпълнявам заедно с вас. Свържете устройството към вашия компютър и стартирайте програмата на Web Wellness. И чакайте докато програмата открие устройството и го види в списъка със свързани устройства. Всъщност, вече го направих. За да актуализирате фърмуера на устройството, штракнете върху бутона инсталиране. Бутонът ще бъде активен, ако на най-новата версия все още не е инсталирана на вашето устройство. Слизам малко надолу и ето бутона инсталиране. В момента, ето вижда се, само че размести кабела, вижте как мига отгоре индикацията. Малко по-внимателно трябва да действам, защото сега ми прекъсна връзката. Добре. И сега трябва да разпозная устройството. Така, устройството вече е разпознато и натискам бутона инсталирай. Потвърждавам, че съм прочел. Така. Потвърди. Ето тук ми пише процеса на актуализиране на вашето устройство е започнал. Моля да не използвате програмата на Web Wellness и да не изключвате устройство от компютъра си, докато изтегнете на файла с фърмуера не приключи. И виждате плъзгача как показва напредъка. Не пипам нищо, защото видяхте как преди ми прекъсна устройството. И просто чакам. Фърмуерът е записан успешно на устройството. Не изключвайте устройството от захранването. Фърмуерът се инсталира. След инсталиране на фърмуера той ще бъде автоматично открит. Окей, прочетох това съобщение, натискам затвори. Спестих времето, през което се актуализира фърмуера, за да не ме гледате просто ето така и аз нищо да не говоря. Около 3 минути е. Така че бъдете търпеливи. Ето виждате, вече имаме актуална версия. И ще продължава мишката да върти. Имаме вече актуална версия и бутона инсталирай не е активен. Много важно, което исках да кажа е, че аз бях свързал с кабел, но в изключено състояние. В изключено състояние не е включено и зелената лампичка мигаше. Т.е. трите светеха, синя
червена и оранжева светиха, зелената мигаше, в момента зелената не мига. Така че прочетете внимателно, така. След като процесът на автоматизация приключи, всички светодиоди ще светнат и устройството автоматично ще се свърже с компютъра. Тоест, ето това вече е факт. Нали, устройството, всички светодиоди са светнали. А, ще ви го покажа, но ме е страх да ни прекъсне връзката. И в приложението Web ще видите в горен десен ъгъл за свързане с устройство към вашия компютър. Вие го видяхте. Нали, не ви го показах, но може да върнете видеото назад и излезе. След успешно завършване на всички етапи на актуализацията, в приложението WebOne ще видите текущата версия на фърмуера на устройството. Ето вече е 1.0.2, а тук беше 1.0.0. Актуална е версията. Сега дори да прекъсне връзката. Ето, стори ми се на камерата, че зелената мига, но тя не мига. На камерата ми се струва, че мига, но тя всъщност не мига. Да знаете. Ами това е. Спирам споделението на екрана. Това е. Не е трудно, просто трябва да се внимава, за да не повредите уреда. А какво може да прави с новия фърмуер? Очаквайте следващите видеа. Чао от мен, бъдете здрави и пийте най-добрата вода в света, произведена от LifeWater.